След като поговорихме така за стволовите клетки, Има и малко объркващо. Някои неща ми се изясниха, някои направо ме фърлиха в... Не знам, в далечи сфери. Сега още по-надълбоко. Още по-надълбоко отиваме в изкуството, където е най-дълбоко. Представям ти Даниела и Тодор Тодорови. Здравейте, радваме се, че сте за при нас. Здравейте, благодаря за поканата и ние се радваме. Един от поводите, знаеш за гостуването, е тази вечершната изложба, която се казва Преплетено. Но сега се обръщам... Преплитане, коригирам те, нали така? Да. Преплитане. Благодаря ти, че ме коригираш. На секунда да те стопирам. Да. Но сега да се обърнем към дамата Даниела, да ни разкаже малко повече. Всъщност това е една много емоционална изложба, защото тя се намира в галерия Сердика, на Женски пазар, на 50 метра от там, където съм родена. Затова избрах всъщност тази галерия. Преплетено, защото всъщност тази експозиция включва едни произведения, символично прихващащи едни много важни теми в моя живот и в моето творчество. Аз тази година навършвам 60 години. Това е втората ми изложба след предишната, която беше в Министерството на културата. И тъй като в живота ми се преплитат много линии, не само изкуство, лични връзки, пътувания, сънища, спомени, така, мечти, всичкото това по някакъв начин е вплетено и затова и преплетено в тази изложба. Като тя е много, как да кажа, тя е едно продължение на предишната, която се казваше Ефирно. И това не е случайно, защото там имаше едно ключово произведение в предишната изложба, която всъщност даде така идеята за развитието на тази колекция. Изцяло създадена от екзотични ръчни хартии, от Япония предимно. Да. Връзката с Япония е много силна. Това го има и в определени произведения. Така че аз мисля, че това е един, как да кажа, приятен подарък за столичани, които ако искат да се откъснат от ежедневието и да дойдат да потънат в една светлинна белота, която има в галерията и някои от произведенията са със светлина, мисля, че ще бъде един хубав подарък за Коледа. Да. Със сигурност. Виждаме и белота, и светлина във вашето изкуство. Сега и нашите зрители могат да го видят. За мен е интересно, има ли някаква връзка с оригамите от Япония? Категорично не. Добре. Значи оригамите, така, държа да го отбележа, защото оригамите са много важно нещо. И те са започнали като детска игра, но всъщност в съвременното изкуство те влизат в много и дизайнерски проекти, включително в архитектурата, в скулптурата, но лично в моето изкуство оригамите не присъстват. Тоест, моите произведения са повече на принципа на свитъците, на тези, как да кажа, пана, които са на стена обикновено, или са инсталационни, като в тази експозиция има елементи, които категорично напомнят за изтока, за далечния изток, за изяществото, за женската енергия, за женския принцип преди всичко в изтока, защото изтока е с много ясно разграничение на мъжката енергия и на женската енергия и на, как да кажа, на този диалог между двете същности, защото те са на принципа на контраста. Женствеността е финна, ефирна, нежна, изящна, блага, топла. И същевременно мъжката е така много строга, много креативна, много стремителна. И аз съм се опитала да покажа този диалог по много символичен начин, разбира се. Да. Заповядай. Исках да обърнем внимание на имената на двете изложби. От Ефирно към Преплетено. Да. Едното някак си дава усещане за свобода, ефира. Дигаме поглед нагоре, докато Преплетеното изисква една концентрация, едно внимание, едно забиване в детайла. Видяхме тук и нашите зрители, видяха част от експонатите в изложбата. Това е интересно за играване с вървите, тая плетеница изцяло ли от изтока идва или носи нещо и от теб, което си е пак... Това е повече мое, защото тези преплитания, първо плитката сама по себе си, освен че тя е много древен символ на преплитането на енергиите във Вселената, на баланса, на хармонията, същевременно в живота никога нищо не е просто. В живота винаги това е поредица от преплитане на събития, срещи. Понякога човек предусеща с интуицията си какво може да му се случи. Понякога една
случайна, но не случайна среща, преобръща някаква ситуация. Тоест всичко е толкова втъкано едно в друго, че ако човек не се научи да се вслушва в това, което го заобикаля, не усеща именно тези финни нишки, които са енергията на Вселената, това, което тя ни говори, някак си той може да допусне много сериозни грешки в живота си. Защото около нас е пълно със същества, които ни говорят и ни помагат. Ние не ги виждаме много тия знаци, сякаш. Да. Аз мисля, че ги усещаме. Други въпрос е дали ги слушаме. Да, обръщаме внимание, да. Точно. В това аз искам да се обърна към Тодор Тодоров и нещо, което говорихме по телефона с ваша близка, и това е именно елементалната скулптура. Какво ще рече това? Елементалната скулптура, това е един резултат от вписването на природните елементи и тяхните енергии в скулптурата. Тази идея ми дойде като студент последна година по скулптура. Мислих си как векове наред скулптурата е била резистентна спрямо природните енергии. И моите колеги и архитектите и инженерите, работейки с тях, са се стремяли да ги направят все по-здрави. Какво значи това? По-голям фундамент, по-добре армиран фундамент. Нали? Яки отливки. Яки отливки и така нататък, за да може тази творба да просъществува по-дълго във времето, пазейки се от природните елементи. И аз си мислих, дали не е възможно да се направи скулптура, която да включи природните елементи и тяхните енергии в крайния резултат. Тоест, по някакъв начин скулптурата и природните елементи да работят заедно. Да изградат цялостен резултат. И в вече 45 години, не съм ги броил 40-45 години творчество, аз видях, че не само, че е възможно това нещо да се случи, но води до нови уникални резултати. Другото нещо, което констатирах, е, че има още няколко души на тази планета, които работят в същата посока. И аз изследвах тяхното творчество и написах тази книга "Елементална скулптура". Да. Тези хора, те са съвременници ли са? Съвременници. Да. Опита ли да влезеш във връзка с тях, да се представиш, пък да просто да размените? Двама от тях познавах и отпреди това лично. Да, защото аз пътувам и излагам по цял свят. Да. С други двама се запознах допълнително, идвайки на мои лекции, защото аз и изнасям лекции по цял свят главно на тази тема за елементалната скулптура. Така, това е една моя студентска идея. Всъщност, като студент имах две идеи, върху които още работя и развивам. И до момента съм направил елементални скулптурни проекти за всички природни енергии. С изключение на една. И това е земетресението, за което още нямам направена скулптура. Но работиш в тази насока, предполагам. Да. Не държа да го видя как работи това, като го направя, но държа да го измисля. Нека да го знам. Може би това ще трябва да го мисля за Япония, защото там земетресението е почти ежедневие. Пак имаме препратка към Япония. Да. Връзката с Япония е много силна. Да. Още преди да отида там, имам сериозна връзка с Япония като начин на мислене. Да. А това е минимализма. И опитах това, което вие споменахте, оригамите, опитах в едно свое произведение да използвам оригамите съвсем целенасочено, за да проверя дали аз мога да се справя професионално с този проблем, и даде добър резултат. Супер. Скулптурата е в Пекин монтирана за Олимпиадата. Бях поканен да изложа моя скулптура в в сградите, които са културната част на Олимпиада. Така че по някакъв начин участвах в Олимпиадата. Значи ти си олимпиец, направо така да го кажа. Да разбирам, Тодоре, че ти някак сам си поставяш едни така, някак си, може би, мотивирайки се едни цели, едни препятствия, ако щеш, които след това си ги догонваш, изпълняваш си, търсиш ново, търсиш поредно.
Това е 80% от усилията ми да развивам собствени мисли и идеи, без да се интересувам дали това ли е силата на Твореца? Интересува. Да, не може да се говори за Твореца въобще, защото на различните творци силата или им е различна. характер и маниер тук на работа, защото знаете за ваши колеги, които чакат осенение, примерно, изведнъж се буди в 3 през нощта и му хрумва да се развие там в собственото си. Да, това го разбирам много добре. Такива неща се случват. Да. Но ако човек скръсти ръце и чака това да се случи, осенението може да се случи веднъж. Да, така е. Да, според мен това е правилният подход. И просто не бива да губиш тази енергия. Естествено. Естествено. А като дойде осенението, а то при мен идва някъде сутрин между будно и полубудно състояние, нередовно, но много често, нещо ми слиза в главата от някъде и аз след това ставам, много бързо си слагам един студен душ, за да се събуда, записвам си какво трябва да правя и продължавам да го правя. Докато се помните и ясна картина Да, много често, между другото, в сънищата и в тези, как да кажа, подсъзнателни състояния, когато подсъзнанието работи, всъщност тогава много ключове се появяват. И при Тодор, и при мен също се случва много често. Ти също спомена, че са елемент от твоето творчество. Да, точно така е. Точно така е. Насока ли ти дават? Много често, когато трябва да реша някакъв казус, нещо се случва, например, научила съм се в годините, ако нещо не се случва, значи не трябва да се случи, не се ядосвам никога. Просто поставям си го за себе си и казвам, сега трябва да помисля как трябва да си излезне с пирует от тази ситуация. И буквално някак си вътре в мен озрява това решение, без сериозно да го мисля. И това е чисто подсъзнателно. Изведнъж излиза най-доброто. И в крайна сметка винаги се случва най-доброто. Така че човек с времето помъдрява. Не случайно казва, че след 60 години всъщност е най-креативната възраст на хората и особено на творците. Има статистика, в която след 60 години са най-големите достижения на учени, творци и така нататък. И това е точно защото се балансират именно рационалното и ирационалното. И тогава човек е по-склонен някакси и да слуша именно това свое второ аз, което съществува във всеки един от нас. Докато сме по-млади, някакси не го чуваме и мислиме, че всичко трябва ние да направим, пък то не винаги е така. Май тогава е момента, който каза, че виждаш, освен че виждаш знаците и се съобразяваш с тях. Точно и така. преценяваш. Да. Може би, когато години си ги пренебрегвал, отхвърлял, вече си кажеш, чакай да видя. Да. Не само. Имаш една вътрешна тишина и едно спокойствие. Да. Ти можеш да чуваш повече. Затова и примерно възрастният човек с детето има една съвсем друга връзка, отколкото родителя с детето. Защото именно този изключителен баланс, хармония, които се получават в човека, което не е само от натрупаният опит, но това е едно наистина съзряване на духа и обработка, тази лаборатория на живота, някак си тогава всъщност ти истински най-добре разбираш къде се намираш, какво ти се случва и какво трябва да правиш. Просто трябва да слушаме повече. Ето сега и ние чухме и духовното е изключително силно застъпено в твоите произведения. Да, така е. Да призовем отново, да. Да кажем на нашите зрители още веднъж къде ще бъде, в колко часа могат да я посетят. Тази вечер между 5 и 8 е вернисажа в галерия Сердика. Това е на пазара, на Женски пазар. По средата на пазара е и така бих казала, че много ще се радвам. В рамките на този един месец до 13 януари галерията е отворена всеки ден, с изключение на понеделник и неделя. И освен това, събота и неделя ще имаме едни изненади. Това е на 16 и на 17. На 16 от 2 часа имаме дискусия. А на 17 имаме перформанс с музика от двама много млади, прекрасни пианисти и същевременно Михаел е композитор. Така че много ще се радвам да дойдете. Обогатено събитие. Нека да кажем и за лекторията на Тодор. Нали лектория? Казахме така, че е думата, не съм объркал. Лекториите всъщност са две. Две, да. Едната, която е базирана на
книгата ми "Елементална скулптура". Забравих да кажа, че британците бяха по-бързи от нас. Година и половина по-рано Кембридж публикува книгата ми на английски. Преди издателство Алтера, което имаше много работа още по моя текст, с пунктуация, аз бъркам повече от лекар, като пише. Да. Естествено. Трудно за четене. Ама ето англичаните са се справили. Англичаните се справиха благодарение на една преводачка, Албена Манаска, Бог да я прости, която така ми преведе книгата, че от Кембридж почти нямаха забележки. Реагираха веднага. Да, реагираха веднага. Да, като говорим за лектории, едната лектория ми е базирана, едната серия от лекции ми е базирана на елементалната скулптура, с която обикалям по света, главно университети. И изнасям тази серия от лекции и съм приятно изненадан, че в библиотеките на тези университети, където съм ходил по света, тази книга на английски присъства. Браво. А последният отчет на Кембридж беше, че тя вече е в над 850 библиотеки в цял свят, включително и в библиотеката на Конгреса на Съединените щати, където Бога ми не знам какво прави. Някой е оценил, прочел и представил. Но къде могат да ги чуят хората тези така беседи, дори ако щеш с теб, освен да присъстват? Съпругата ми да отговори, защото тя ги качва в интернет. Да, само да кажа, значи има ги в YouTube канала на нашата фундация Аматерас фундация. Само ако напишат, хората могат да ги видят. Сега в момента почваме да представяме втората, т.е. това е третата му лектория, която се нарича "Динамика в изкуството" и която е свързана с книгата, която в момента вече издаваме. Това е втората му книга. И утре от 5:30 в Българска академия на науките, в Централната библиотека, ще направим представяне на книгата, така че за тези, които искат така да чуят малко повече за книгата и да се включат в разговор, ще бъде там това представяне. Иначе и в сайта на фундацията, и във Фейсбук профилите, като напишат Тодор Тодоров, също така през неговия уебсайт, могат да се видят всички неща в неговия канал, и филми, и произведения, и лекции. Тоест, това са едни много, много богати платформи, в които човек може спокойно по всяко време да види всичко, което желае. Благодарим, пожелаваме успех. Успехи на двама ви. Ние имаме удоволствието сега да ви поканим на едно място, където всичко е естествено. Говоря ви за фестивала на фолклорната носия в Жиравна. Ще се радваме, ако имате възможност да дойдете през 2024 година. Нека да видим. Искаме и много благодарим. С най-голямо удоволствие.